пред португалската врата става все по-горещ. Отлично, Дерменджиев. Аспарухов центрира. Котков се навежда. И Дерменджиев вкарва гол. Гол! Златният гол на годината. Заслужена радост. Най-радостта, разбира се, е авторът. Дерменджиев. Висока техника. Отличен финт на Дерменджиев. Дерменджиев открива резултата. Българите отново финалисти. През второто по време на стадиона настъпва истински празник. За 7 минути Дерменджиев и Жеков довеждат резултата до 3-1. Пред италианската врата ври и кипи. Всички очакват нов гол. Очакват голяма и ценна победа. Такива победи се помнят, дори ако това е единственият плюс за днешния футбол. Не пропускайте тази комбинация. Дерменджиев. И Дерменджиев вкарва гол. Гол! Обичам ви, да сме живи и здрави всички дълги години. Обичам ви!